гледаше и се усмихваше. И така се мина известно време, след което аз си казах, нали, добре, щом те е страх, няма да ходиш повече да спиш на село. Минаха се една-две седмици и детето ми каза, че една вечер, докато ние с баща ѝ сме спяли, жената пак е била до нея, само че този път не ѝ се е усмихвала, а е била много сериозна и я гледала страшно. И така, това беше моята история. Ще видим как ще продължи с тази жена и дали отново ще се появи пред моето дете. Ако искате още такива интересни видеа, моля, абонирайте се за канала ми Дани и Никол Страшни истории. Последвайте линка в YouTube. Чао! Това е всичко за сега.